Здравейте, с първия валутен анализ за тази седмица. Ще разгледам техническата картина на основните валутни двойки евро-долар, паунд-долар, долар-иена и австралийски долар, щатски долар. Започвам от евро-долара. При него виждаме, че възходящия тренд, който започна на 24 юли тази година, беше пречупен миналата седмица и в момента се развива нисходящо движение, което ще приемем, че е корекция, докато търговията се развива над 1.2440. В сила в момента е динамична съпротива, която е отбелязана с зелено на графиката. И докато котировките са под нея, ще очаквам тест на 1.28 и евентуално следващото ниво на подкрепа 1.2636. При валутната двойка паунд-долар също се намираме текущо в нисходящо движение. Котировките за пореден път достигнаха динамичната съпротива, която всъщност е нисходяща тренд линия на поевтиняването на паунда от 21 септември. Тук очаквам котировките да срещнат подкрепа на 1.6050 и ако това ниво бъде преодоляно, търговията се насочи към следващото ниво на подкрепа при 1.60 и евентуално 1.5910 в по-дългосрочен план. При двойката долар-иена също започна корекция на поскъпването на долара спрямо иената, което вече се развива от 13 септември тази година. Имаме корекция на импулса от 11.10, като сигнал за това е пробива на долната част на ценовия канал. След самия пробив имахме връщане за тест. В момента се формира тривълнова консолидация, като изход от нея в посока надолу ще даде възможност за хеджиране на дългите позиции или за къси позиции към 79.46 и 79.20. При австралийския долар срещу щатския долар в дългосрочен план разглеждам два основни сценария. Единият е за формиране на графична фигура триъгълник, като при този сценарий в момента се намираме в вълна E, която очаквам да приключи над подкрепата 0.9580, след което да се формира възходящ тренд, който да преодолее съпротивата през точките B и D и възходящия тренд в дългосрочен план да продължи. При другия сценарий графичната фигура двоен връх, която е показана на графиката, няма да бъде потвърдена, т.е. нивото 1.0161 ще остане непокътнато и котировките директно ще пробият първо нивото на двата върха при 1.0577, след това съпротивата през точките B и D и тогава ще очаквам възходящият тренд да продължи, т.е. при пробив на нивото 1.0620 ще имаме индикация за влизане в дългосрочни и дълги позиции. Благодаря за вниманието, пожелавам ви успешна седмица.